Вихти! Браво! Поздравления! Кома среща там? Пълнаха се. На старата да си я пренаплета, защото е мека. Има смисъл. Да, така те видя и те ще прецени. Аз ще я донеса. Да. Браво, Наре! Шапка, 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 Кор номер 3. Кирил Василев Камен Димов, Стихомир Василев Димитър Гайдърджи. Той че играе, бе? Кон номер 3. Никифоров Мани, Волов Чавдалов.
Молев или Малев? Те разбраха. Те знаят. Молев. Молен, Волочев, дава от стоя номер 3. Какво от себе покажи? Играя с тия мразоки. И вести писа! Тишо, как върна тези? Резултат някой гледа ли? Не, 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 това не е 4 минута, а това сега седми. Ели, 12 минута. Ще бягаме. Отчуя си вика мъжа. Дай ето тук. И му кажи, че е дошъл на състезание, не на барче. Ей, това е много добре. Да, ти за него сервис лявата.
Браво, Иво!